И здравейте хора, аз съм Димитър и днес ще ви покажа клип на Агарио. И така, влязохме в Агарио, аз ще се кръстя, например, Кико. И така, кръстих се Кико и Players Glade. Кико, ще ме издадат, Моне, не ме заждай. Леле. Как ме даде достъп? Спокойно, Витков, спокойно. Вас, какъв са днеса? Що ме гонят? Блокис, Call of Duty is there. There's this. Сега ще я знам, бе. Та пак не играм, откъде си? Ама като с го изядох. Да беше уят. Щях аз да го взем. Как ме изядоха? Хостер се кръстя. Така кръстих се Хостер. И да. Хостера бие. Ще ги... Ай. Що ме пуска толкова малък е? Ей. А къде я то с мъничкия? Паси, Хостер съм. Ей го! Я да спусна. Не. Да изпусна. Какво? Тос как ме гледа? Мами така. Ой, изяд го. Станах малко по-голям. Не, ще ме седе. Изядоха ме. Много съм тъп. Как може да ме издатва? Трети епизод може да правя клип на... Аз давно не съм играл Hero Zero. Може една моя приятелка в Skype ми каза да играя по нея Агарио, и защото тя си гледах клиповете и тя снимаше на Агарио и ме скеф, че снима на Агарио и може аз да снимам. Абе, то смухло, къде бяга, бе? Не. И да. Сега ще свършва клипа. Защото много ма нерви. И искам да го мана. Искам да се изтрета с... То са Агарио. И да ще ми са правили. Те стъпаци по-стъпите. Ау! Хело. Някакъв хело. Не! Много съм тъп, брат. Така свършва този клип. Дано ви хареса, убиха ме няколко пъти. Дано ви хареса, абонирайте се, харесайте клипа.